И така на политическия терен днес стъпваме с журналистите Асен Агов и Едуард Папазян. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Има ли кампания, няма ли кампания, вяла ли е или никаква? Какво е вашето мнение дни до вота? В неделя гласуваме. Вие гласувате някой. Няма да гласувам. Както знаеш. Ти няма да гласувам. Естествено, че няма да гласувам. Защо няма да кого... един няма да провери гласува? Провери си всичките. Нито един не ми хареса. Добре. Честно ти казвам. Добре. Оценявам искреността ти. Всеки път го правя. Господин Агов. Другия полюс. Аз винаги гласувам. Защото смятам, че това ми е гражданското задължение. Най-малкото, което мога да направя за страната си. Не, че той не прави нищо за страната си, но аз смятам, че това е много важно. Значи, това е като да играеш футбол или какъвто и да е спорт за националния отбор. Това е право, а не е задължение. Да, така е. Точно така е. Слава Богу, че е право, точно а не е задължение. Да. Да не се връщаме към 97% участие на изборите. Така. Що се отнася до кампанията? Няма кампания. Няма кампания. Второ, ако има някакви загатвания за кампания, те обикновено са свързани с някакви персонални закачки. Не са свързани с политика. Не се говори за политика в едни избори, които са важни, защото са два избора в едно. И единият е за европейската политика, другия е за българската европейска политика. Изобщо за това нещо не се говори. И си казвам, как да направиш избора си? Как да го направиш, когато никой не казва какво ти предлага? Предлага ти едни лица, които са по билбордовете, някои са само в силуети на билбордовете, но нищо останало. Отгоре на всичко, аз смятам, че може би в щабовете разсъждават така. Всичко е ясно. Те не знаят, ние правиме толкова много избори, че едва ли има нужда да повтаряме всичко това, което сме правили досега. Може би така разсъждават. Но все пак има хора, които за първи път ще гласуват. И е хубаво те да знаят за какво ще гласуват. Аз смятам, че от тази гледна точка, като добавим отгоре разочарованието на обществото от толкова много избори, аз смятам, че тези избори са, националните избори са напълно излишни. Спокойно можеше да се мине без тях и да се продължи движението напред на България. Това разочарование също допринася за това да няма интерес. Например, аз за първи път не гледам дебатите по телевизията. Защото смятам, че това не е кампания. Ясно е какво ще каже всеки. Тоест и там няма нищо интересно. А ясно ли е какво ще стане след 9 юни? Възможните конфигурации? Точно, първо, още две неща, от същото или нещо различно? Две неща искам да кажа. Първо, че съм съгласен, господин Агов, че кампания няма. И не е случайно, че единственото събитие, което направи някаква новина, беше този спор за декларацията за Сребреница. И то от хора, които няма да участват в тези избори. Служебният премиер и президента. И второто нещо, което аз смятам, за което че ще стане след 9-ти. Всъщност сега това е като на футболен матч. Излизат от начало двата отбора и загряват. Или на тенис матч. Загряват. Сега се загрява за 2026. Тогава ще е големия избор. Защото така или иначе никога тези два конгломерата партийни, ГЕРБ, СДС и ППДБ, няма да стигнат до такова разбирателство, че да е за 5 години или за 4, там колкото е правителство, за 4. И винаги ще се карат. Винаги ще има на следващата ротация някой ще има обиден и ще каже, сваляме го това правителство и нови избори. Но голямата цел е 2026 година президентските избори, защото Радев повече не може да е президент, освен ако не сме над Конституцията. И трябва или да направи движение, или да се оттегли напълно. Като го гледам, хич не му мисля да се оттегля. Загрява ли за нещо ново? За мен загрява за партия. Или движение. Папазян засегна две теми, по които исках да говоря също. Заповядайте, господин Агов. Сребреница. Унази вечер бяхме се събирали приятели и аз викам, виждате ли тук този ресторант? Ако
минем по масите и питаме, кажете ни, знаете ли какво е Сребреница? Ще получим, най-често ще получим вдигнати рамене, защото не знаят хората. Между другото, най-много знаят футболните фенове, защото има едни скандирания по стадионите. Но смятам, че цялата история, която се разви покрай Сребреница и тази резолюция злощастна, тя не беше и толкова важна, защото 11 август е определено отдавна за ден в памет на геноцида в Сребреница. Смятам, че това, всичко, което се случи, как Вучич се обадил на Борисов, на своя приятел Борисов... Още не знаем. Предполагам. Той самия Вучич каза, че очаквал до последния момент... Това го заявите в едно интервю, че до последно е очаквал България да се въздържи. Пет минути преди гласуването очаквал България да се въздържи. Това знаем. Сега, мълвата в София е тази, че е имало разговор между Вучич и Борисов. Борисов е наредил на главче да действа, а той е действал както му падне на практика, защото объркал цялата работа. И съвсем правилно нашата посланичка в ООН не приема неговата препоръка България да спре подкрепата си. Защо ме тревожи това? Защото цялата кампания на Вучич и на Путин, те действаха заедно, беше да се отмени тази резолюция заради думата геноцид. Очевидно ги тревожи. Сърбите ги тревожи за това, че могат да им вменят колективна вина, което изрично е подчертано, че не се отнася в тази резолюция, че се носи индивидуална отговорност за клането в Сребреница. И второто нещо, Путин, който е вече обвинен за геноцид и за военни престъпления, страхува, че тази резолюция може да стане прецедент, той да бъде санкциониран от ООН. И затова е цялата огромна кампания, която те направиха в ООН. И не успях, защото резолюцията мина. Защо ме тревожи? Защото едно телефонно обаждане, ако се потвърди, да речем, нека да оставим нотката на съмнението, ако се потвърди това телефонно обаждане, което много вероятно няма да се потвърди от онзи, който е бил на получаващата страна, т.е. от Борисов. Той затова мълчи и затова отмениха заседанието в парламента. Нямаше кворум. Да, блокираха кворума и толкова. Имате не век само те. Значи, очевидно е, че не го правиш, ако ти е чиста съвестта. Очевидно е това нещо. Тревожи ме не за друго, а защото един външнополитически или политически, нека да го нарека, курс на България с ясна принадлежност към политиката на свободния свят, в момента се подлага на съмнение по един абсолютно скандален начин. Но той и на президента курса подлага на съмнение нашите президента, принадлежност президента, към западния свят. Президента не е длъжен, както Главчев се оказа длъжен, да изпълнява поръчката на Вучич или на Путин. Аз не говоря за Русия и Украина по отношение на президента Радев специално. Президента Радев неща да обсъждам изобщо. Той е вреден за България със своята позиция. Съгласен. И не го обсъждам. И така стигаме до президента Радев. С моята тревога от целият този скандал, който някак си беше заметен. А той е много важен от тази гледна точка. Второто нещо, което е... Да влезем в другата тема, да. Влизаме в темата за президента. За формация на президента, да. До сега всички президенти, които аз познавам, защото ги познавам всичките се провалиха със своите формации. Няма как да си бил два мандата президент, какъвто беше примерно Първанов, и след това изведнъж излизаш и викаш, аз искам още да съм политик. Защото така излиза, нали? И затова аз не се тревожа толкова, колкото от Сребреница за бъдещето на президента 26-та година. До 26-та година има много време така. И той може да направи още доста бели, така че да няма никакъв шанс да успее. Аз само ще вметна, извинявай, че има обаче едно несъответствие в логиката за това, че Борисов е звънал, или той звучи, че е звънал на Борисов, или Борисов му обещал. Защото все пак председателя на Европейската комисия дойде на партийно събрание, т.е. на партийно събитие на ГЕРБ. Т.е. не може да ти да си срещу
всички държави и шефа на, т.е. президента на Европейския съюз да идва тук и да те подкрепя. Веднага се включвам тук, за да внеса още пояснение. Тя дойде, за да си прави кампанията като председател на комисията, кандидат за председател на комисията за още един мандат. Второто нещо съвсем естествено е, че да бъде заедно с ГЕРБ. ГЕРБ е член на Европейската народна партия и съвсем естествено е да отиде на тяхното събитие. Не смятам, че те изобщо са обсъждали Сребреница по време на техните разговори. Просто не струва ми се, че Борисов сам не би влязал в такъв разговор. Защото му е самооцапани гащите. Продължавам да мисля в тази посока. Свършваме с президента, Борисов, Сребреница и така нататък. И аз идвам до момента, в който при едно общество, което е разочаровано, но което върви напред и си върви по своята пътека, каквото е българското общество, което е забогатяло за последните две години два пъти. За последните 10-13 години два пъти. Това общество се интересува преди всичко от своето добруване. И какво ще направят избирателите? Ще отидат ли да гласуват, защото прогнозите за избирателната активност също са не виждат, защото не се говори за политика. Точно, да. Точно това, което започна господин Агов, че всъщност никой не говори за, да речем, аз не съм чул някакъв разговор в дебатите. Имаше някакви дебати, но сериозен разговор и сериозно изнасяне от на програми в това отношение за това, че всъщност заплатите се дигат, но покупателната способност пада. Ама, ети, това от сега ли, от тази кампания? Не, не от сега. Не е от сега, но преди ако се дигаше заплатите, покупателната способност се дигаше. А сега някак си не го виждаме това нещо. Факт е, аз също съм съгласен и напрекъснато го изтъквам това и споря с разни хора, че ние живеем всяка година все по-добре. Обаче, ние не живееме толкова по-добре, колкото бихме могли да живееме заради корупцията, заради кражбите, заради рушветите, заради калинките, роднински назначения и така нататък. Заради съдилищата, които не точно, ни предоставят справедливост. Добре, и след 9 юни какво? Пак същата конфигурация ли да чакаме? Онези, които управляваха 9 очаквам. Месеца заедно, след кажа, това се наричаха мафия. От ГЕРБ СДС слушах преди да влезем тук, слушах нашата европейска депутатка, която казваше стабилно правителство и така нататък. Ама стабилно правителство ми се вижда изключено да бъде съставено. Няма как да се състави. Ще видим резултатите в неделя вечерта и в понеделник ще ги видим тези резултати и ще видим, че е невъзможно да се състави стабилно правителство. Ако имаме разписано на хартия обаче коалиционно споразумение, дали няма да укрепи положението? Ама кой ще разпише? Ами ГЕРБ говорят вече за подобен ход. Значи имаше такъв опит с този меморандум. Защото джентълменските споразумения не проработиха. Не проработиха, факт. Защо не подписаха тогава? Не подписаха, нали? Предложиха им една чернова и те не подписаха. Тоест, разпитите ще продължат, защото през цялото управление на първата ротация ГЕРБ се държаха като опозиция на това управление, но гласуваха всичко това, което беше важно за България. И най-накрая разбиха правителството, за да могат сега да спечелят един резултат, който няма да им даде кой знае какво. Просто няма да им даде кой знае какво. И хората го съзнават всичко до това нещо. Аз казвам, обществото ни е избягало много по-напред от своите лидери. Обществото ни, ето вижте, в София средната работна заплата е 3000 кусор лева. Средната работна заплата. Пенсиите се дигнаха пак не от ГЕРБ, а от други правителства. Тоест, от правителство на ПП и ДБ. Тоест, ГЕРБ нямат никакви заслуги за това добруване, което се наблюдава в последните 2-3 години. В същото време, обаче, без ГЕРБ нямаше да го има това 9-месечно правителство, първо, защото второ, нямат брой депутати за мнозинство. Много е спорно, като говорим за пенсиите, кое предпочитат пенсионерите, защото майка ми е пенсионерка и знам. Дали предпочитат да си дигат пенсиите като цяло, или предпочитат на всеки празник да им дават някакъв бонус. Просто това е като, както сутринта слушах един спор,
за медицинските... Да, при нас беше за заплатите на медиците. Точно така, за заплатите. И дали трябва да им се дигнат основните заплати на всички медици, или просто всяка болница да си решава допълнително материално стимулиране, което всъщност им прави заплатата, защото, извинявайте, обаче аз имам познат лекар, който има семейна кола, има жена му има кола и той има Порше. Да. Сега, верно, много добър лекар, изключителен специалист. Не, това е редно. Специализира. Да е така. Редно е. Аз не казвам, че не е редно. Напротив, редно е. Така трябва. Този тип специалисти трябва да са изключително високо платени. Защото имам един познат мексиканец, който оперира жена, това майка си, сърцето на майка си, в смисъл сърдечен хирург. И аз му казвам, как може, той каза, ми за това ми плаща толкова, защото да не ми трепне ръката никога. Така че, но въпросът е, че наистина в този дебат преди тези избори, аз за това съм песимист, въобще не ми е интересно, не се говореше за наистина проблемите на хората. Не се говореше за, даже за магистралите не се говореше. Което винаги е била някаква дъвка такава, дето удобна за всеки. Едните казват, ние направихме примерно 500 км магистрали и другите викат, няма нито една магистрала, която всичките е с дупки. Завършена. Да, дупки, ремонт на ремонта и така. Избирателя може ли да се ориентира и да направи своя избор в тези няколко преразказа? Защото и двете страни имат свой различен преразказ. А за ротацията, след това за правораздавателната ни система, за избора на регулаторите, за абсолютно всичко ние имаме два преразказа, които ни се представят. Самия факт, че на предните избори, според мен на тези също ще е горе-долу такава активността. Тоест ще гласуват малко над 40%. Това означава, че гласуват... 500 хиляди очакват. Да, гласуват само твърдите ядра. И тези твърди ядра, те си вярват на лидерите. Това е като мача Левски, ЦСКА. Агитките. Агитките, феновете. Това са заклетят. Аз бях на събрание миналата седмица на фенове. Имаше 20 години от основаването на Демократи за силна България. И бяха дошли, наистина, само феновете. Беше пълно и беше хубаво тържество. Но и беше важно да се отбележи такава дата, защото 20 години тая партия съществува, макар и без кой знае какви успехи. Но това са хората, които ще отидат да гласуват. Това са хората, които се вълнуват. Примерно, моята среда, в която живея, приятелите ми, с които се виждам, те повечето гласуваме по един начин. И това са хора, които са в повечето случаи са заможни хора. Не са някакви нуждаещи се хора. Що се отнася до пенсионерите? Аз съм много по-доволен от... Аз съм пенсионер. И съм много по-доволен от увеличението на моята пенсия в последните 2 години, отколкото ако ми даваха според хрумването на парламента някакъв бонус. Защото така знам, че мога да си планирам разходите по този начин. Като ми кажат сега, че на 1 юли ще ми увеличат пенсията с 11%, аз си правя сметката какво ще ми позволят тези 11%. И ако до година пак бъде приложено това швейцарско правило, за което не се говори изобщо за пенсиите... Имаше скандал с него. И тогава ще бъда още по-добре. Смисъл, ще мога да планирам по-добре. Не казвам, че живея охолно, но във всички случаи задоволявам повечето си нужди. Така е, обаче има нещо друго, че всъщност вие планирате пенсията, нали, как ще правите разходите, обаче не може да планирате самите разходи, защото всичко поскъпва. И тока поскъпва, и гъста поскъпва, и парното поскъпва, всичко. Храните да не говорим. Нали, и въпреки това, сега аз като гледам, минаваме по Витоша, булевард Витоша, и няма празно място, където да седнеш вечер особено. Така че не може да кажем, че народът бедства, въпреки че София не е България. И знаем така, но има, тази оговорка... но има примерно... къде беше... забравих един град Северо-Западна България, който има най-високото повишение на средния доход за последната година. Интересно. Да. Но това е във Враца е така. До Враца. Значи до Враца. Те са, защото... Защото има някакво предприятие. Адско злодуй. Не. Има някакво предприятие. Там са открили преди 2-3 години или повече. И просто хората са заети, получават хубави заплати, защото реализират книжа. Ние познаваме. Ние познаваме. Добре е врачанския край. Сетих се за книжа беше. Че е едно от най-високите. Кое това каза? Книжа. А Кнежан не е врачанско, то е плевенско. Плевенско, да.
откраднаха го от Враца. Добре, господа, понеже сме на финала на нашия разговор, а вече си говорим много така спокойно. Няма нужда да сме неспокойни. Абсолютно така, съгласна съм. Но понеже времето ни приключва, аз почвам да пришпорвам разговора. Каква е вашата прогноза по отношение на конфигурациите? Или не смеете да правите такава? Еди? Митко Ганев от Тренд каза, че и аз съм съгласен с него, че следващия парламент, ако успее да излъчи правителство, то ще е минимум трипартийно. Просто, въпреки, че има някаква вероятност, сега не знам как ще станат гласовете, чисто математически ГЕРБ и ДПС да съберат 51%. Обаче аз не вярвам, че те биха направили. Същото беше... Само двете формации не вярваш, че ще направят... Не вярвам, че ще направят. Ще искат още някой. Така наречения, както го наричат от опозицията, смокинов лист. Но си спомням как имаше същата ситуация през 2005-та, мисля, че беше, когато НДСВ и БСП можеха да съставят правителство и президента Първанов с някакви консултации ги накара да стане тройна коалиция. Да. Аз също не очаквам да има правителство ГЕРБ-СДС с ДПС. Защото има той и репутационно неприемливо за ГЕРБ. Дали ще има трета сила, която ще влезе в такова правителство, трябва да видим коя ще бъде тая трета сила. Няма да е Възраждане със сигурност. Няма да е Възраждане. Знам само с така доста категорично, че привържениците на ППДБ по никакъв начин няма да приемат нова коалиция с ГЕРБ-СДС. Просто по никакъв начин. Толкова е остро... Те говорят вече за тази възможност. Изключват категорично ДПС, но казват, че с ГЕРБ при условия и разписано коалиционно споразумение... Кой го казва това? Господин Милев преди малко, техен кандидат за кмет, щях да кажа, прощавайте, кандидат за народен представител от Кърджали. Радослав Милев. Да, аз го чух. Питал го изрично и той каза, да, не сме затворили. Освен това, не трябва да забравяме една друга възможност, че да е ГЕРБ, ДПС и Демократична България. Това възможно ли е, между другото? Това отлюстване? Демократична България, това, което чух на това тържество на ДСБ, а Демократична България е в по-голямата си част. Да, България, ДСБ, да. ДСБ е основата на тая формация. Не ми се вижда възможно такова нещо. Само Демократична България. На мен просто ми прави впечатление, че как са разпределени ролите, че ДПС атакуват главно чрез господин Пески ДСБ, а пък Бойко Борисов чрез ГЕРБ атакува главно Продължаваме промяната. Тоест, има някакви... Той при всички положения, защото се опитва ГЕРБ да мине леко от центъра в дясното. И не биха имали нищо против за съюзник да имат Демократична България. Сега ще добавя. Финал, да. Борисов със своето поведение при разрушаването на ротацията разруши доверието към себе си у ППДБ. Разруши го просто. Хората не му вярват. И от тая гледна точка аз мисля, че това ще бъде още едно препятствие, което няма да позволи да се стигне до стабилно правителство, каквото каза ГЕРБ. Не знам откъде Борисов измисли тия 80 депутати, които му трябвали, но защо не са 79 или 81? И как е сигурен, че 80 депутати ще вземе? Повечето демоскопи казва, че това е почти невъзможно. Благодаря ви, господа. Ще видим какво ще се случи след 9 юни. Ще ви поканим отново, за да направим заедно с вас равносметката. Удоволствие беше за мен да си говорим. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. След малко, уважаеми зрители, брифинг на вътрешния министър за спецакциите срещу купувачите на гласове. Надявам се да получим повече подробности от самия Калин Стоянов. Иван Кънчев, нашия колега, следи този брифинг, така че след малко ще го включим на живо. Останете с нас.